Здравейте, приятели! Искам да ви запозная с един проект, който да послужи за всички от вас, които може би си мислят, че в местното самоуправление нищо не може да бъде решено и нищо не може да бъде променено и всичко трябва да ни бъде спуснато от някъде. Не е така. В една община в България, която се разминава с община Шумен, единствено с 18 000 като население, а по площ е почти идентична. Там, в община Пазарджик, през 2020 година беше внесено и прието предложение за намаляване, за данъчни облекчения на местните данъци и такси към всички родители, чието деца спортуват активно и се занимават с култура и изкуство. Така че на 29 октомври излезте и гласувайте. Местното самоуправление може да реши много неща, както и да направи Шумен едно по-добро място за живота. Помислете на това.